Ние морално подкрепяме колегите, които са на работните си места и които... Но те реално работят в момента, нали? Да, значи някои от колегите са в правото си да стачкуват. Има някои колеги, които от стреса, страха от загуба работни места, не стачкуват, но те са малкият процент. Това са билетни каси по Бургас, това са ръководители движения по Бургас. Защо ръководители движения и началник гарата не стачкуват? Значи началник гарата е ясно, той е от страната на работодателя, а пък нашите искания са отправени към работодател. Но защо колегата дежурен ръководител не стачкува? Защото участието в стачката е доброволно. Всеки сам решава дали да участва или да не. Тоест те са доволни от условията, в които работят. Считат, че исканията, които са формулирали синдиката, не са тези, които те биха отправили. Различни могат да бъдат тяхните мотиви. Поради предупредителни стачни действия, влакът ще замине около 11 часа и 10 минути.